Sister Studio Sotis. Думите не могат да ми стигнат, да ти кажа, сине, колко те обичам. Как сълзи в очите ми се стичат, щом твоето име аз изричам. Молих и просих от Бог за теб, да те прегърна с двете си ръце. И ето вече имам те. Обичам те, мое малко слънчице. Няма радост по-голяма от тебе, сине, на земята. Бог ми сбъдна с теб мечтата, за това аз благодаря. Няма радост по-голяма от тебе, сине, на земята. Да би ти си слънцето в душата, на тати и на мама сбъдната мечта. Колко нощи аз не спях без теб, да те видя, мое слънчице. За мама и за тати радост е, обичаме те, мое малко щастие. Няма радост по-голяма от тебе, сине, на земята. Бог ми сбъдна с теб мечтата, за това аз благодаря. Няма радост по-голяма от тебе, сине, на земята. Да би ти си слънцето в душата, на тати и на мама сбъдната мечта. Няма радост по-голяма от тебе, сине, на земята. Бог ми сбъдна с теб мечтата, за това аз благодаря. Няма радост по-голяма от тебе, сине, на земята. Бог ми сбъдна с теб мечтата, за това аз благодаря. Бог ми сбъдна с теб мечтата, за това аз благодаря. Пак отново наранен, отново наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като теб, татко, татко. Пак отново наранен съм от хората и наскърбен и предаден. Опитвам се да бъда като тебе, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко.
се чудиш ти дали да простиш на ближния си. Добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Ако се чудиш ти дали да простиш на ближния си, добре си помисли колко много неща простил съм ти и прощавам ти. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко мой. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко. Че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощавам като тебе. Признавам аз, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ни, татко, да обичаме като тебе. Научи ни как да прощаваме на хората, които са ни наранили, както и ти прощаваш на нас всеки ден. Научи ни, татко, как като човеци ние не знаем, но вярваме, че ако ти си с нас, ние ще успеем. В името на Исус. Утро е и пак очи отворих, чрез милостта ти вечна дишам и живея. Пак изгря слънцето за мене, чрез него се усмихваш се на мене. Ето, благодаря ти за всичко. Ето, не те заменям за нищо. Ето, сега Исус, хваля те аз. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя. Ти си Бог, цар един, покровител мой. Кристален дъжд над мене и капките от него
Защото Ана Идват се в мене вятъра, галобно ме докосва, чрез него ме прегръщаш. Исусе, аз благодаря ви, лачете, влезки. Живоделоро дясно гледа. Kada je lače da vjeske, odjel pogleda dijas. Ođeveti srpa džandale s posastjani, vena garama kerama. Moku derosko ratoro i sve budbjesi, udrova i sve ne budbjeste, živa udrova. Kamo odjel dijas pogleda kad je odrova mahni sardas, postavi sardas po lačvora podoro i pa dijas des. Благодаря, когда младши сестрички. Одеш вода, то де скала. Де скала, види. То де скала зарафил дел. По милост, одело савре обичизела. Савре джиновино, савре курдори. То дело на най-разлика сад поджини. Одел на най-сад поджону. Одел милостиво. Килизон капот милостиво, че бясте пеке худесто кръстни. Оратора чорта саменки, амари безатни. Благодаря, когда ли лачи дивнески, кай диас победа, когда ли явруски. Благодаря от паленге до пиоренге да, кай мой сарде помену лукески, оделоро покажи зя смилост, чия ли аз пекерорести. Сарда да не са радвам, как да не са благодаря, когда ли лачи Исусески. Че в този ден Господ благоволи всички ние заедно да бъдем в молитвения дом. Най-вече поводта е, че малкият Давид, който се роди и ще бъде представен пред Бога за благословение на родителите на Георги, Господ да благослови тях, именно и малкият Давид. Радваме се, че има такива хора, които обичат Господа. И именно Божието правило такова, че всички деца трябва да бъдат представени пред Бога за благословение. Ако Исус Христос е бил представен пред Бога, колко повече ние трябва да следваме този пример. Защото Исус е бил представен пред Бога, заедно със своите родители, именно за да бъде благословен пред Господа. И виждаме, че тези благословения са го следвали. Защото какво казва Библията? Че той расте се в мъдрост и в ръст пред благоволение пред Бога и човеците. Затова е важно ние да представяме децата си пред Бога за благословение. Знаем, че децата колкото много дъшават, да бягат, да тичат, палави са, но най-важното е да паднат и да стават. Но знаем, че те са юнаци и Господ е този, който какво ще ги пази пред целият им живот, докато те растат и закрепват в Господа. И най-важното е, че тази вяра, която ни е предадена от нашите пророци, Авраам, Исаак, Яков и чрез именно учениците на Исус, 12-те ученици, това благовестие, което се достигне до нас, тази вяра, която е запалена от нас, ние предаваме към следващото поколение, които са нашите деца. Господа ги благослови, ние се радваме, че те обичат Бога и в този ден, този час, ние ще прочетем един стих, чрез който ще благословим малкия Давид. Божието Слово казва в Евангелието на Матея, 19 глава, 14 стих, много важно и следното. Там се говори и казва следното Божието Слово. А Исус каза, оставете дечицата и не ги възпирайте. Да дойдат при мене, защото на такива са е Божието царство и всички ни казваме Амин. Ето и Божието Слово казва, че децата, колкото да са палави, колкото много дъшават, ние да не ги възпираме, но да бъдат какво близо до нозете на Исус Христос. Да бъдат близо до църквата, да бъдат близо до Неговото присъствие. Защото знаем, че когато човек е взет от Божието присъствие, нищо друго не може да го отлъчи. Слава на Бога. И знаем, че тази вяра, която е предадена чрез Божието Слово в сърцата, ние предаваме на нашите деца, на нашите поколения, за да може да израстват, да закрепват в Божието Слово. Защо казва Божието Слово, че не ги възпирайте децата? Децата са ги носили какво пред учителите, пред равините, защото те по-бързо възприемат Божието Слово и по този начин те трябва да се учат в Божите правила. Господа благослови. Сега ще вземем малкият Давид, ще го представим пред Бога за благословение и ще се молим за него. Нека да се молим заедно. Боже наш, ние те благодарим, че в този ден
Малкият Давид, Боже, е докаран в молитвения дом, Боже, по принципа, както Исус е бил в молитвения дом, Боже. И Господи, ние го благославяме, Отче, в името на Исус, Той да закрепне, да расте в мъдрост, ръст, благоволение пред Тебе, пред човеците, Господи. Боже, моля Те, Господи, неговите родители, Боже, винаги, Боже, Твоята любов и вярата в тях да бъде запалена като искра, Господи, и винаги да Те почита, да Те обича, да Те уважава, защото, Господи, това е принципът, условието на всичко, Господи, Татко. Знаем, че всичко друго ще отпадне, но само любовта Ти ще остане. Боже, ние го благославяме, малкият Давид, в името на Отца, Сина и Святи Дух, Господи, никога да не се разболее, но Твоите ангели и архангели да дъдат над Него, да го пазят и да спи като агънце, Господи. В името на Исус Христос, Боже, всички ни казваме. Амин. Бог да го благослови. И братчетка, иркишаки е кусуми. И бори ленги, оя марича, дойда дела е кусуми. И лачила и братчетка дела е кусуми. Лаки братчетка изимбиле кусуми. И бибио иркишаки е кусуми. Иркишаки бори шерва, ленги бори е кусуми. И комшука и нучарчила какала чо костюмiovi вести. Кале си гина. Састи вести тею. И гина. Ми комшука и гина дадела кака костюмiovi да састи вести тею. Я страча. Ale macie czeskie odbywa. И не виза. Е костюми састи вести тею. Била чече. И комшука и зека е костюми састи вести Добро, ще тею. го виждам, стастила. Дешторе за твоена авете сърпагя. Оме коски е костюми комшика. Састи вести тею. И Любка е комшика. Е костюми састи вести тею. И Дандарка е костюми. Састи вести тею комшаве. Де това живе. И комшика е Мигила е костюми. Састи вести тею да дела че Мигила. И Сабра 20 ля и Биби. И комшика е костюми дела. Састи вести тею. O Mariata are komşu. Uçmuyor komşu. E git que é costume de lá e komşu maşallah lá que. E roca do e costuma sasti vesti teu. E dona costume sasti vesti teu. И Фатма, раздати бори костюми. Значи нас не бия пътника. Ела какапичина. Капучина, не знам. Я ша че рази. Как бори чакърка е костюми. Ake mi çay kapı. Açana, maşallah sa konuşuyor. Ale dışına. Ale de. Ama şey. Mirazi oro kaki bari bori. Laki aslan. Aslan gibi laki bori kayı. Barbata. Costumi sasti vesti telo marinesa. Ainda tem essa bebeza. Amin. Hadi mama. Esse aqui bori oro kaki costumi. Odiate sono kaki sasti vesti telo. E rocada é costumi sasti vesti telo.
cadê șlea? Una da de șlea. Asta e acela. Lá, Tiboiaga, lá, o cara disse que é costume saber desse tempo. O Doraco, o Nuki, o Bojesco, tinha lá e clachou costume o bebesco, tá, esse lacho. Ai, que viesse cada tudo. A Maricha, ele já sobreviveu, que aquela lacho completa e tá se vendo que eu devo essa promessa. Na magacha, ele fica rápido e doido. É que acha, vamos. Como fica? É costume se vestir. Como chá dessas TV, e na ganhou como chá desse a Mari Fatma, me boria costume. Aqui, menina, de onde ela les que pegar Isto chagino. Pidiselhada manda. Deleles que E brachet que o boscos que ginka patron kata. Dela pidiselha bebês. O tomar dela e vai ter. eu mudar a cozinha na casa do papai. Fácil, né? A senhora que não fica ali, Ale, Nixon. Hadi Nixon. Astar la ce zi, pasti asta. Vamos. Fica com a jaca aí, ó. Acho que eu vi bataro me encanta pidiselha. Aquela peligrosa. Ca costume dela japonca. E cali. E baba Aisha dela 20 lea. Amelia mes que o papusa o babasa o cacosa e cuchara o costume lesco za ispisvane tuliam o vidialos da Andrew Urgailesco da idasa lese kangusni. Sasto vesto te aveu te baro diasa da disa te gudinka tabu kadasres. Amelia mneske gridna, sa stove stoteavil, te barul, išteni na svoj, burka smetli steavil. Care ceva. Tu mi gale, izeka ti vivi. Kate te tu hali? Devate ceva. To da pličte, kostumi. Gene pličta. Gene potnikes. Potnika. Falena. To. Fala que é Izeka. Vivi Izeka. Sheila. Kakale Sheila e Mona.
И мона е која шарос. Амарел Ибрамовски бори. Така чиява ми тай бивши са чорапа чиява. И права Валески. Права Та буткана кер на рожден ден кат шия сакана кер да са марочо рожден ден параде чидам. Хайде, те баро вижте не наусун. Ела. Učenjski Davidijski sasnima sa teta šusim. Te barul, te purul. Dade sa diasa. Papusa, babasa. Te barul lingi. A salatski? Зорай пете деле со дел састипе. Амин, амин. Служители те авело деле. Амин. Алелуя. Бут мой сардас песми баба Алески. Одел шундас лаке молитви, састи вестите авелой ми баба Джандан, мемера лаке. Састи вестите авел одел те удължи сарел лаке бреша, те авел пашаламен де. Хайде, че Нико. Пушка, браче. Aqui a medalha me extendiu que custa só sobre isso te a ver. Tot imense. Să pierdam paua. Am e șapca, acá e șapca de mais perto. Așa nasa mea o să se Como chesa assim, Ah, acho que As caras. É mal de chai? Achuri que já me disse. Ajde, tudo. Ajde. Ela tu mana știa E Rusia mergea la Europa sau cât s-a ajuns? Ale Irkișa mea ca. Da, mena aia, Ade Bibi. Ade Bibi, o kakos kato Pela kakos. ce grilo kako sojaš, ko se sasto vesto to ličite na nas od hazura ute. Amen. O alavari. A tam e ce? Nu știu să mă lip habealis. Tutluli. Samo da kada ona ja od častinis. Ej. Kaj si duplači čak. Eu? Ade Bibi. Mu bates. Jima dalači. Ela ali podeu rastrar de I Sara dalači. Cada lege Adam, que é cada lege. Oh, essa sestri, grande sestri. Zareja? Вот малко но што стули си канна. Лекарба стули. Da que estriza. Лекарба calazali. I fani papatali. Calma lá, tchê. Que cara deu lá em casa. Rom chiar mai chemat cana de ce dai, că sunt vai. Rom te chiar. A querer Voi bud beside la casa burgos. Pe da deste benzi no Quer mais zona listova. Na, šiga djela snova već ke suštena. Magdjana najga su mi hudem di kere već ga mišić. A querer é que rude. A querer é chela stolea. Meačo će... E, Magdjela me beše pokaj? A, eu dine, avem am zis. Hajde, Ale vezi. volia tot de nu. A cana? Кака костюми дела? Амарихе на Мики Гилизер. Меджам дрескири баба. Састи вестите лопуреса. И папа. Ми любима папа. Да ме любимо таир. Дела кака видяло се кака лачо костюми. Састо вестоте
до година керделе обароси неси, аме да каси касаме. Ако? Акана бела мичай лачи зембилка. И земличарка. Мичай. Бабо, бела кадарика. А кака юлка ли аз мичай зембилка? Меджаму треса одемироса. Дай. Сигур костума. Дай лаки сасу или аз какале штар костума михена мики сана. Састеве стете михена мики сана перомеса пе хурдеса. Мичайда перомеса одемироса меджаму треса састеве стете. Кайлине кадя люлка, кайлине кадале костума. А канател мичай рубия. Pe palesco dumo, o dada la copico. Vai darle butavare pe dare ce Ate já tholes que de male butka dikhas des vas tenza que Дай коколи. Erua basile ulo komshika. Ekan grosni dias michai I rumiana ek medjam tresa bayramosa. Kakale estar costuma kaka videalos kaka yurgai. I koka videalos dias mi khenamik yaisha. Mechiaki sasui. Sastive sitem michai peromeso bayramosa da mi khenamik yaisha. Kai dias. A canavias măsăras. Budacium cadale Davidovski. Budaroium leske budama gomelace de vlestar molacho del dias poveda avias pe kioresti. Kaka hype kaka pipe kaka espisfane mekera meu nukeski. Amagia da kenaka chumunuki. Kibor barola epkalaleski. Pe altia da kalel. Опако хумане Сергин Калалески, защото аменде бебес на бариас хуманаса. За първи път кабарола аменде бебес хуманаса. Кана на найлес хумана капага мечангате аптека канаша телалески. Будка ди каслес. Ода маре кересте най-сигно ода видес. Вастендар капирел буклаческа барулка да яврус. Благодаря одевлески, че диас победа. Чикатя бари утрова махни сардас лески тялоста. Амин. Благодаря кадалелаче Исусески. Защото лекара падине пемаре вас там е онукеста. А керда ни такова чудо за първи път гледами. Каква е тази отрова на той малко дете? 160. А пак трябва тел 5. Видикен кубо бари отрова и с нека дале хурдески тялости. Neka me šunenka da za prohvala o Isuseski. Odela kerla malađan, a keren, tomare na svajmata tomaro kaza da tel pobeda. Te del odel, no del na mangela te garas. Meč na garadom. Epa kera vas me komšadenke so Simeon Nukeski. Благодаря кадалела че Исусески, че аз къде отроваме хрудески. Тя остар, че постави сардас по шужорат, кай чордас аменгето кръсти. Ода чордас лес опралести. И диас прослава. Леско алафте фадинзол. Одел прослава тел кадале Исусески, че кердас када чудо. Винаги как хвализалес. Кате теджа, се сърквате те далум, мека керодел какво върши сардас. Cadale la ce Davidesa, do alav da butlace olescu. Metrână nu ca butlace. Odel dias lengo la ce pe airăsi. O baresco, o signesco, cu amamante da benzilar me hurde bei. Mororat. Nu vă ce să priznai. Da. Košči za ispisvane.
एकदा दिशेस इलियास दायदुई costume. Da, o paia costate o da. Ara por să stea tău, pre. Aqui o paia costate. Sasti vestite até o cudel. Amare que na mic que ruga. É costume sasti vestite. Já tem calizarinche. E min cani de alcosa. Dui la ce costume alias o la ce bedesc o da bedesc que sasti vestite ave. Hai de cazura. Mole que șesti ana que tem pagado o restaurante deles. Boșcoscu, pra ce de doi costuma de lo bebes? Hamici. Care ai costumi? Sasti vestite o vasca. Ale ce le fac? Cadria da e costumi, oi da sasti vestite de cadria pe ce dorești. Ai că pereu. Ela cá. Beijo. Antes. De quê? Ai, Ata muita tina. Tacho mai biberon că mă milici. Care că? Mai que dia. Ata. Haide. Mangata tina. Ei, te dai că. Coteca inglês, catinha lá.